Здравейте на 15 февруари с Култура БГ. А именно утре на 16-ти започва 73-я филмов фестивал Берлинале. Какво е най-интересното, което предстои там, ще научим от професор Божидар Манов, който деца вика с куфар в ръка, защото след малко тръгва за Берлин. Добре дошъл, скъпи професор. Добре заварил в София. Да, но и ще имаме от Берлин. След малко ще говорим за всичко, да. Да кажи другите теми и да си почнем вече, да се отдадем на берлинско настроение. Ще ви разкажем за третия роман на френски писател Лоран Бинет, Цивилизации се нарича. Той при нас ще бъде преводач Владимир Сунгарски, а наистина, повярвайте ми, този роман е изключително интересен. Още една тема, свързана с книга писателя Тодор Господинов, ще ни представи книгата си Швегия срещу Сърпа и Чука, още много интересни литературни акценти днес. А сега се насочваме към Александър Гюзелева, която е по-скоро в посока фотография, така насочена. Здравей, Шани. Да, Дими, здравей. Фотография и кино. Предстои още един разговор в предаването по тази тема. Намирам се в Чешкия културен център. Тук днес ще бъде открита изложба, фотографска изложба на Асен Шопов, оператор и фотограф, който от началото на 90-те години живее и работи в Чехия. Снимал е за много филмови и телевизионни продукции, като казвам филмови продукции, и в филма Желари, който е номиниран преди 15-ти на години за Оскар в категорията за чуждоязичен филм. Доцент по филмово, телевизионно и фотографско изкуство. Но тази изложба е свързана не с Чехия, а с България и е озаглавена Нашият Созопол. Какъв е Созопол? През субектива на Асен Шопов ще си говори малко по-късно. Разбира се, и не само за това. Благодаря ти, Шани. И така, захождаме към Берлин. Професор Манов. Очаква се с особено нетърпение. Този е нормалният фестивал след двете пандемични години, когато фестивалът беше разтърсен, разбира се. Проведе се в променен формат и особено миналата година санитарните норми бяха убийствени. Всяка сутрин тест. Без сутрешния тест не можеш да влезеш никъде. Това приключи тази година, се очаква нормална работа. 73-то издание. От сега се очертава разнообразна картина. Да започна с утре вечер откриването. И ми редно е. Тъкмо на откриването Стивън Спилбърг ще получи почетна златна мечка за цялостния си принос към световното кино. Не е нужно да обясняваме. Не е да не е заслужил човек. Не е да не е заслужил. 59 филма като режисьор, 184 като продуцент, 3 Оскара, 12 номинации, 3 Златни глобуса, 11 номинации. Той от това поколение, което 70-те години, той, Копола, Мартин Скорсезе, Уилям Фридкин, Бранди Палма, те обмениха новото кино в Америка тогава. Това е напълно заслужен резултат. А на откриването ще има един филм, той извън конкурса, но важен в такъв смисъл. Тя дойде при мен на режисьорката Ребека Милър, американски филм, който драмедия работи и защитава правата на хората с увреждания. Деликатна, чувствителна тема. Сюжетът е простичък, талантлив композитор от малките хора с нисък кръст и неговата съдба с Ан Хатуей, Мариса Томи и други известни актьори. И от тук насетне започва голямото надбягване за мечките. Основният конкурс, където са златната мечка и останалите сребърни мечки по професии, тази година от 18 филма. Бивало е да са и 22. Сега леко е минимизиран, защото от две години въведеха една втора конкурсна категория, наречена Encounters, или неочаквани срещи да я преведем, която е също много силен конкурс. Това не е бе отбора. Това е, впрочем, една втора селекция от филми, които няма как да се вкарат в основния конкурс, за много качествени филми. И веднага за този основен конкурс от 18 филми, разбира се, 15 световни премиери, там никога няма филми. Има си хас. Филма на втора употреба няма такова нещо, разбира се. И тук е интересният възел. При
4 години тогавашният директор Дитер Кослик подписа едно споразумение с няколко феминистки организации за така наречения джендър баланс. Да. Във всички, в органите на фестивала, особено в селекционните комисии, в конкурсните селекции, в състава на журитата. И тази година наблюдаваме ловко спазен баланс. А именно, в тези 18 филма от конкурса съотношението е пак 2:1 за мъжете. 12 мъже режисьори, 6 жени, но в журито е точно наобратно 5:2. Кристин Стюарт, американската актриса, е председател на журито. Тя, впрочем, сега се готви за свой дебютен режисьорски филм и тя минава зад камерата с този филм. И редом с нея са една много известна иранска актриса. Ще й кажа името, защото съм се мъчил да го запомна. Стискам палци. Голшифте Ферахани. Прекрасно. Ето, не, защо го помня името? Тя е много популярна, снима се в европейски филми и дори в Съединените щати се е снимала при Джим Джармуш. Не е случайна актриса. Редом с нея е испанската режисьорка Карла Симон, една американска кастинг режисьор. Това е много интересно попадение. Кастинг режисьорите са хора с изключителен усет. От половин кадър забелязват точния актьор в точната ситуация, в точния сюжет и персонаж. Това е много важно, такъв един остър поглед на много професионално око. И от страна на домакините Валеска Грисбах, немската режисьорка, този път член на журито, и тези двама мъже са нашия съсед Радо Жуде, румънски режисьор, който там има режисьор. Много добър режисьор. Той има и Златна мечка, има и Сребърна мечка за режисура на филм Аферин преди години. Копродукция беше с България, така че Радо Жуде и редом до него Джани То, китайски режисьор, от Хонг-Конг обаче. Китаят от Хонг-Конг счита се за гуру на криминалните филми и цялото азиатско криминално кино се учи от него. Така че той е човека... Хонг-Конг е меката на азиатското криминално кино. И не е случайно. Той е минал през телевизията, работил е десетки години в телевизията в Хонг-Конг и вече представлява Китай. Ето това жури ще гледа тези 18 филма, в които има определено видимост, просто око, желание за видово и жанрово разнообразие. Видово казвам. Обичайно са били цялата селекция от игрални филми. Този път не е така. Има японска анимация, японското магне, което там трябва да бъде винаги. Има и се очаква с любопитство, защото там е квалификацията много висока и няма празен ход. И един документален филм, френско-японски документален филм с френски режисьор, японска продукция, който също по основната ориентация от анотацията си създава любопитство да се види. Разбира се, редом с това са трите основни блока – европейско кино, френско, италианско, немско, испанско кино също. И, както винаги се знае, от големите световни фестивали Берлин има най-отзивчив екран за азиатското кино. Така че освен тази японска анимация, освен онзи копродукция документална, има китайски филм, той на известен режисьор Жан Клу. «Крепост без сянка» се казва неговият нов китайски филм. И тук е интересното. Два дебюта. Единият е италиански дебют. «Диско бой» се казва филма на едно момче Джакомо Абруцези. И вторият дебют очаква с много голямо любопитство. Канадска режисьорка от корейски произход. Филмът е американски, Съединени щати. Тя е канадска от корейски произход с сюжет, който прави парабола през годините. Две млади жени корейки в емиграция се срещат, припомнят своето детство преди повече от 20 години и между тях се поражда нова искрена любов. Така че този филм, освен че защитава квотата на дебютните филми, винаги трябва да има такива, той защитава и квотата на джендър разнообразието в селекцията. Не единствен, впрочем. Така че този основен конкурс определено поражда любопитство. Те са на този етап тематично любопитство и имена. Сюжетното съдържание и художественият език и кинематографичната образност, разбира се, е позната само на селекционерите. Това са филми по Вие ще видите поне част от тях. Да, разбира се. Ние даже и трейлери не можем да пуснем, защото то е като съкровището от Сребърното езеро. Имаше един филм на време, така ги пазят. Да. Те са under embargo и доста добре се охраняват, освен кратки анотации.
Но ето, че се намеса втората паралелна нова конкурсна програма Неочаквани срещи, където също има подобен баланс. Има азиатско кино. Пропуснах да кажа, че в основния конкурс Берлин никога не пропуска латиноамериканското кино. Този път е малко по-бедно, но има един мексикански филм. И друг американски филм, който аз очаквам с любопитство, не защото е американски, защото режисьорът е от Южна Африка, млад, и пробива в американското кино с очаквания за някакъв нов талант, който от Африка ще донесе и нов език, и нова светочувствителност. Фестивалите имат такава откривателска функция, понякога успешна, понякога просто само статистика. Но покрай тези, така да се каже, текущи конкурсни грижи, най-вече на авторите, които всеки ден, всяка вечер минават на червения килим, очаквайки първо аплодисменти и второ успешна пресконференция и трето награди, разбира се. То главно за това се отива на фестивал. Но любопитното е тук да отбележим, че това не е просто някаква надпревара във филмовия език, а желание да се покрият нови пространства на индустрията. И тук аз мисля, че такъв голям фестивал, където се срещат не само на фестивала, а на провеждания под неговата шапка европейски филмов пазар. Това е огромно стълпотворение. То наистина е стъгда на филмовия език, търговия, индустрия. А там, където се сключват големите сделки за годината. Цели телевизионни пакети, големи блокбастери, артфилми, които са артхаус кината по специален репертуар и т.н. и т.н. Споменах, че домакините, разбира се, имат своята, така да се каже, задължителна квота. И този път тя е представена доста авторитетно, очаквам аз, тъй като от една страна е по-младия режисьор Кристиан Петцолт, но достатъчно убедителен в немското кино, и до него гран-дамата на немското кино Маргарета фон Трота. Ето пак поколенчески реверанс. Тя е от това поколение на 60-те и 70-те години, когато новото немско кино на Райнер Верне Фасбиндер, на Вим Вендерс, на Вернер Херцог, на Александър Клуге влезе мощно в европейското кино и Маргарета фон Трота беше така талисмана на това ново немско кино. Тя сега при това е с много любопитно като сюжетна сензация, може дори да кажа. Казва се Ингеборг Бахман и Макс Фриш. За тази житейска, творческа и лична близост, да, за Бахман и Фриш, което са фигури на европейската литература и култура от първа величина. Така че е любопитно как тя е направила техния сюжетен разказ. От тук насетне могат да се прибавят още много специални събития, които не случайно са изведени в фокуса на специални събития. Те така се наричат Berlinale Special. Специалните събития. Шон Пен, американски актьор и режисьор Шон Пен, беше известно, че снима документален филм за президента на Украина Володимир Зеленски. Сега този филм ще бъде с премиера в Берлин под заглавие Суперсила. И от сега аз успях да чекна горе-долу програмата. От сега билетите са почти на проблематични. Така че се очаква този филм. Шон Пен снимаше миналото лято, есента, септември, октомври и е направил филма за Зеленски. Във втората конкурсна програма Encounter, за която споменах, има друг филм с фокус Украйна. Режисьора Виталий Мански, достатъчно известен документалист. Страхотен документалист. Той самия е украински. Режисьор от Лвов, работеше в Русия, в Москва. И след като направи един предишен документален филм Свидетелите на Путин, малко трудно стана около него и се премести да живее в Латвия. Малко трудно е, добре казано. Да. Филмът, този новият филм, се нарича Източният фронт. Снимачният период започва на 24 февруари миналата година. Тоест в първия ден от инвазията, когато няколко млади украински момчета, мъже, отиват доброволци като санитари на фронтовата линия. Затова е Източния фронт. Нали, знаеме, това е източната зона на Донбас. И филмът проследява тяхното участие във войната, макар и не с автомати, но с носилки, те са санитари.
Така че този източен фронт на Виталий Мански се очаква, и то не случайно премиерата му е на 24 февруари, на годишнината от началото на войната. Той Мански има достатъчно авторитетно име като документалист, и то на политическо кино. Той прави филм за Корея, за Северна Корея, имам предвид. Споменах свидетелите на Путин, този филм също се очаква. Така че това е също от любопитните събития. Лично аз проявявам интуитивна симпатия към един филм, който е извън конкурсните програми, също в специалните събития, под заглавие Голда. Биографичен филм за Голда Мейер. Винаги интересно. Винаги интересно. Филмът е британско-американски, като в главната роля на Голда е британската актриса Хелън Миран. Но нека да обърнем внимание на зрителите, че Хелън Миран е Елена Миронова, чието баща е бил търговец в Великобритания. И от Елена Миронова... Доста почти същия регион там, в който е самата Голда Мейер. Да. Така че тя от Елена Миронова е известна като великата Хелън Миран. Тя е играла кралица Елизабет, сега ще играе Голда Мейер. Всичко играла тя. Всичко може да играе. Това е любопитно да видиш как изглежда Голда Мейер. Как се превърни, защото Голда Мейер е по-корпулентна жена, докато Миронова е по-финна. Гледах няколко фотоса, поне в глава, в лице е докарана. Хелън Миран е по-финна и по-стройна, но вероятно това не е проблем. И с малко оптика то се докарва, така че... Доказали са, че им се получават тия неща. Да се случи. Да. Ами, аз лично още един любопитен филм. Още един и да вървим по обобщение, защото път ви чака, професоре. Моля ви. Това е едната причина, е, че аз имам особена страст към документалното кино. Напълно и когато пък зад него стои вкусен сюжет и персонаж. Това е един нов филм на известния американски документалист Алекс Гибни, но филм за тенисиста Борис Бекер. О, прекрасно. Великият Бекер, който когато напусна корта, живота му се промени и, меко казано, има някои житейски осложнения. Така че как изглежда Борис Бекер 30 години след триумфа на корта, е много любопитно да се види в ръцете на този американски режисьор. Така че изкушенията са безбройни. Лошото е, че при такава програма прогнозата за времето е всеки ден дъжд. Берлинско време, то не е случайно, има такъв израз. Нека да се смили малко, ако е възможно. Вие си носете дъждобран, фин чадър. С чадър в киното, мокър, не е много приятно, но... Желая ви на добър час. Това са дребни проблеми на климата. Така или иначе, той света отива към развала, климата. Виждате какво се случва. Важното е филмите да са хубави. И ви чакаме, като се върнете, да обобщим случилото се. Да, на 25 вечерта февруари ще бъдат заключителните епизоди с връчването на наградите, а 26-я ден за зрителите с прожекция на наградените филми. Точно така. Благодаря от сърце, на добър час и лек път. Благодаря. Връщаме с при Александър Гюзелева и фотоизложбата «Нашият Созопол». Дими, ще питам Асен Шопов и за чешкото кино, тъй като живота му е свързан с чешкото кино. Но тук сме за фотографската изложба «Нашият Созопол». Рядко има работни поводи, за да идвате тук в България. Повече за удоволствие или заради близките. Какъв е Созопол? Какъв го открихте? Кога го открихте? И как подготвихте всъщност изложбата? Здравейте! Здравейте! Созопол го откривам цял живот. Всъщност, откакто се помня, ходиме почти всяко лято в Созопол. През 2020 година се наместиха няколко неща едновременно. Нова жена, нова муза в моя живот. И с нея за първи път тогава отидахме в Созопол. В нашия Созопол. И се оказа, че заради пандемията Созопол беше почти празен. И това беше идеален шанс просто да почна да снимам. Колко фотографии направихте тогава? Там виждаме черно-бели, а също така и цветни. Количеството беше много голямо. Още повече, че тази технология, която съм си избрал, изисква много опита, от които се избира... най-сполучливия вариант. И затова кадрите бяха доста, но с брат ми след това избрахме около стотина, които са в книжката. Николай Киров, с когото заедно подготвите и книгата, да, само да вметна.
изложбата са 36. Каква е техниката? В предварителния разговор ми казахте, че в фотографията избирате тази техника, за да си починете малко от киното. Да, мисля, че съм преди всичко оператор, но съм завършил фотография и снимам с фотоапарат от 12 годишна възраст. Обаче в фотографията се опитвам да се разгранича от операторската работа, в смисъл да не съм фигуративен, да не съм толкова конкретен на фокус, така че използвам техники, които предполагам, че допринасят за определен импресионистичен, малко обобщаващ, абстракционистичен ефект. Да си позволите малко свобода да правите това, което точно искате така, без режисьор на главата. Примерно. Точно така. Добре, нашия Созопол, избора на място, чешкият център. Чешкият център беше най-логичният поне за мен избор на място, понеже се чувствам като месенджер между България и Чехия, тъй като вече всъщност миналата есен се навършиха 40 години, откакто живея в Чехия. Имам чешко гражданство, но се чувствам българин. Наш. Да, така че и много се радвам и съм благодарен, че Чешкият културен център откликна веднага и прие изложбата. Изложбата се открива тази вечер в 18 часа и ще продължи до 24 март. Достатъчно дълъг период, за да бъде посетена от повече хора. А върху какво работите през последните години в Чехия? Какво става с чешкото кино, както се казва? Ами, чешкото кино, според мен, чака своята нова вълна, която надявам се всеки момент да нахлуе. А иначе, от професионална гледна точка, сега е по-скоро времето на телевизиите, така че телевизионни проекти са повечето, от които работите предимно върху сериали, времето на сериалите. Така? Времето на сериалите. Да ви върна към филма «Желари», между другото излъчвам по Българската национална телевизия. Аз, за съжаление, съм го изпуснала това излъчване, но това ли е един от върховете като признание за чешките филми? Ами, може би, да, може би това е един от върховете, но чешкото кино се стреми и снима се доста усилено и от времето на «Желари» има и други филми, които получиха различни награди по международни фестивали. Но сега просто не ми идва на цитирам точно. А защо чакате новата вълна? Има нужда от промяна? От какво? Ами аз мисля, че има нужда от рефлексия тези 30 години, които вече минаха свободни и все още мисля, че не са достатъчно, как да кажа, осмислени, рефлектирани. Така че надявам се да дойде все пак не само чешката нова вълна, но и българската промяна. Така, да кажем за книгата, която съпътства изложбата. Всъщност тук са побрани много повече фотографии от представените в изложбата и графичния дизайн е дело на Николай Киров, вашия брат. Тоест, като казах, че повода е не само работен, но и много роднински. Да, да се срещате заедно. И още раз среща ви предстои, всъщност, вълнуваща. Вашия баща отбелязва юбилей. Да, Адаша, така наречене, както ние си говорим между себе си. Да, утре навършва 90 години, така че тази изложба е в известна степен и в негова чест. И аз съм щастлив, че точно по това време тук беше свободно и решихме така да го организираме. Своеобразно посвещаване. Да. Правите. Да. Майстор и неговия спектакъл гостува в Народния театър, което беше едно отбелязване на неговата годишнина. Какво предстои в петък, тук съвсем наблизо в съседство? В петък предстои представление, което, както той ми каза, се играе вече 12-та година на Железния светилник. В театър Българска армия? Да. Така че още един повод за среща, негова с публиката. Да. А и ваша също. Точно така. Добре, много ви благодаря. Каня нашите зрители този
непознат за тях Созопол през обектива на Асен Шопов, тъй като той е много различен, ще го видят, дори да го познават всяко кътче до болка. А тези, които не го познават, да го видят през тези поетични, според мене. Може да си позволя такова определение. Фотографи. Удоволствието ви изцяло мое. Добре, много благодаря. Дими, към теб. Благодаря ти, Шани. Ние сме вече в предварителен разговор за един от най-талантливите автори на нашето време, Лоран Бине. Новата му книга, третия му роман, всъщност се нарича Цивилизации. Владимир Сунгарски, преводачът на тази изключително сложна за превеждане книга. Ето при нас, много се радвам, че сме заедно. Благодаря. Аз също и благодаря за поканата. Ние благодарим за превода, защото Лоран Бине още с първите си две книги, образно казвам, ни отряза главите на всички. Тази височина на културата, тази образност, това преобръщане на историята, още от Райха, първата му книга, след това Седната функция на езика и за да стигнем до Цивилизациите. Едно огромно изкушение за мислещия човек и за всеки, който първо обича да чете, второ обича да разширява общата си култура и да има чувство за хумор, което наистина обзема целият този процес. Господин Сунгарски, да започнем от там. Вие това нещо го предели за два месеца. Аз наистина това не мога да го повярвам. Да, очакваше се Лоран Бине да дойде тогава тук. И вместо доста повече месеци трябваше да се бърза много с превода и беше доста стресово. Но това обикновено така се случва, честно казвам, с повечето преводи и се наложи да използвам и жокери за консултация. Първи от които е моя съученик от гимназията Явор Чипев, който има голям интерес към викингите и към тяхната култура и към сагите. И той ме спаси от един голям гаф. Една жена щеше за малко да стане мъж. Бърт, кура, бугър, то в живота се случва, ама дали вярно е сюжета? Пръст, това да. И каза, бе, Владо, това е жена. Да. Викам, добре, че те попитах. И така. Много литература ще трябваше да изчета също за инки, за да биде транскрипции, каквито всъщност няма на практика. Какви транскрипции? На инкски? Да, и много трудни преводи имаше, включително с един ключов термин, който е на френски го дават като «le cinquième quartier», което идва от това, че официалното име на Инската империя са на френски Катха Къхтие, което е нещо като четирите части на империята, четирите, като провинции. Да. Но на френски е много смешно, защото четирите четвърти буквално звучи текст. Да. Понеже Лоран Бине обръща историята, той превръща Европа в петата четвърт, което няма как да се преведе нормално, същевременно опитвайки се да спазваме, така да кажем, това, което е прието като исторически термин. Да кажем някои думи на нашите зрители, защото след това ще говорим за този изумително богат език, който той използва, преобръщането на историческите процеси, които той с такава лекота разрязва буквално. Това е едно невероятно пътешествие, общо взето в света, в един определен исторически период, с участието на някои от най-известните реални исторически герои, но то тръгва от викингския ареал, стига до Америките, там имаме и ацтеки, и майи, които ще се намесят по-късно. После имаме връщане отново в Европа, където вече Португалия, Испания, Великата германска империя и тъй нататък, извън Англия. И става някакво чудо, в което цялата история на света е напълно преобърната. И мен даже много повече ми хареса Лутер, да не говоря. Как се усеща това нещо, защото този разказ е наистина една паралелна история на света, която е безкомпромисна обаче, като познание от друга гледна точка. За Лоран Бине е игра. И самият текст изглежда като игра. Той просто обръща конкистата наопаки. Да. Смятайки, че Европа по това време не е по-малко разпокъсана на отделни фракции, както е до Колумбовата Америка по време на конкистата. И той смята, че ако нали, тук вече ухронията. Съдбата, щрепването с пръсти. Ако индианците до Колумбовите имат имунитет, технология, всъщност съвсем спокойно 200-300 от тях могат да направят същите зулуми, каквито са правили Кортес и Писаро. Да, иначе в трите книги на Бине, те са като в момента ми изглеждат като трилогия, в която във всяка една от тях се вижда различен подход към историята. Различен етап на промяна и различно разполагане на самия разказвач като такъв. Тоест, в трите романи има една такава много ясна еволюционна линия.
Дали това е връхната точка на еволюцията на този тип романи, предстои да разберем. Много се надявам, че предстои да разберем и този прекрасен, талантлив човек да продължи да пише. Защото наистина това, което прави, е много различно. Цялата литературна среда, генерално говоря за Европа и за света обаче. Това е нещо наистина. Сега, специално за вас, тук пак питам как се оправяте, защото окей, господин Чипев ви е помогнал. Не само той. Да, но други хора, защото тук човек трябва да има една огромна обща култура и в историята на предколумбова Америка, и на европейската история от този момент, и от европейската философия, там той вече с неговите неща, пък той е Сервантес, той е страшно е положението вътре. Как се оправяте? Ами как се превежда това нещо? Наистина е трудно важно. Трудно е, във всеки случай някои текстове съм ги чел по-рано, ги познавам, т.е. ясно виждам референцията. Доколко ги помня, вече е друг въпрос. Разбира се, аз знаех, че цялата книга е пълна с капани, които препращат към други текстове. Някои пъти те всъщност не са капани, понеже се виждат много ясно. Да. Но в други случаи не е така. И беше много важно, доколкото успея да хвана референциите. Дали съм ги хванал всичките, не мога да кажа. Хванах никак не малко. И решихме да не ги споменаваме под линия. Защото това ще развали цялата игра на самия автор. Тук имахме една голяма полемика в издателството. Аз ги бях нахвърлил като бележки в полето, но с ясното намерение да не се използват в самата книга, защото така да оставим и на читателя, евентуално, ако може да разпознае. Така че много повече от Сервантес или Гарсия Ласо де ла Вега вътре. Има поне над 20 сигурно референции вътре, и то към големи книги. Бог знае колко още дребни такива препратки. Да, но това е невъзможна задача. Наистина, той е невъзможна. Игра. Да, той е невъзможна задача. Още повече тук пак говорим. Тук говорим за една игра на език. Това е Лоран Бине. Да кажем някои думи за самия му език. Нали? Защото това е, което го прави също много различно, освен сюжетните му перверзии. Ами той се променя. Значи той самия се подготвя за книгите доста сериозно документална гледна точка. Сега, по-скоро за неговия език, може би най-ярко стила му написане се вижда по-скоро в седмата функция. Понеже той там се опитва да напише книгата на достъпен разговорен език, което създава и голям проблем във Франция, защото затова и много го критикуваха там. Велика книга. Да. Също доста динамична, така да кажем. Също с огромни игри на ниво... Там, цялата философска нишка, да. То те блъсва в главата. Кое и е реално, кое не е, как се изместват нещата, отделните нива на разказване. Но той там си прави наистина... Той това го казва, че самия език, който използва, иска да бъде максимално живия. Сега, не е такъв подходът му в цивилизации. Не. Разбира се, той тръгва от базовите текстове и естествено, примерно главата за Колумб, която на практика е втората, той разбира се тръгва в стила, който са написани демичета на Колумб. Сега не мога да кажа точно за стила в централната част на Талалпа, защото там има нещо като разказвач, който е много призрачен. Ясно, че някой разказва, но не е ясно кой е, не е ясно защо го разказва и не е ясно от кои е точно. Смисъл много, много завуалирана фигура. И това според мен е по някакъв начин се вижда и в стила в частта Аталалпа, която на мене ми идва малко неутрална. Поне аз така я усетих в първият момент. Но оттам нататък вече цялата тази неутралност се стопява като дим. И той влиза в... Той раздира вече от тук нататък. Разбира се. Той те буквално шамаросва читателя. Да. Това не е както го наричат, нали, неймдропинг, нали, само да покажем колко сме големи. И това просто не, е... Не. Аз не мисля, тук като гостувах и в радиото ме питаха той как възприема читателя, да го забавлява. Според мен той не мисли за читателя. Той по-скоро гледа на себе, за самия него да му е интересно. И си прави една такава гъргара, може би, разговаряйки с самия себе си, може би той пише книгата, която сам би искал да прочете. Моето усещане също е такова.
То да ви кажа, не знам, защото са ви питали това нещо, защото аз постоянно с автори сеш. Малцина от тях мислят за читателя генерално. Това не е, нали, това е съвсем друг начин на мислене при автора. Той трябва да удовлетвори себе си, защото читателя е анонимна маса от различни индивидуалности. Това е абсурд да удовлетвори всички читатели. Но, но тук има нещо много. Аз, нали, и като историк си го мисля. Това престъпване на границата, това минаване отвъд, напълно забраненото в историческата наука, ако. Нали, да. Това е от, на пръв поглед е хватка, нали, литературна, литературата позволява всичко, стара, така, да. Много стара, а пък някак си успява Гусин Бине да излезе отвъд хватката, отвъд номера, отвъд, нали, чисто фантазмения свят. Как го усещате като... Но така вече мога да кажа негов познавач. Това е неговата стратегия в опита му да съчетае фикция и история. Тоест той не смята, че двете непременно са в някакво противоречие. Разбира се, той възприема тези романи като фикция. И той използва историята като, ако я мени, е ясно, че я мени. Да. Тоест не си позволява, така да кажем, прикрити волности авторски да прикрива малко историята, за да пасне на сюжета, той това отказва да го прави. Да. Тоест, когато го прави, това е ясно, вижда се и е част от неговата стратегия, част от неговата гъргара. Но действително, трите му романа са три, аз не мога да се възприемат и като есета на тема как се съчетава история и в случая литература. Въпреки, че всъщност в античния свят се смята, че историята е литература. Точно така. Така че, примерно в първия роман Четирите хаша или Трите хаша, той там не прави промени в историята, просто се опитва да запълни дупките, като това си го казва. Аз не знам дали точно така са казали там, но е много вероятно. Във втория, Седмата функция, той прави възстановка на 80-81 година, но в един момент започва да играе с това дали някакви неща не почват леко да се променят. И тази тънка нишка, която се вижда към края на втория роман, се превръща в една огромна експлозия, която всъщност от нея изкача цивилизация. Тоест този трети подход. Да, защото първите две, нали, които наистина, пак казвам, от сърце препоръчвам на нашите зрители веднага, ако ги има още, нали, но да си направят тази трилогия и това удоволствие просто да си подпят, са далеч по-камерни. Първите две говоря. И тук в цивилизацията, тук изведнъж едно разпръскване. Тук едно вече влизане в глобуса, буквално. Да, много шарена книга е. Много шарена книга, която наистина и някакси не те оставя да малко да си починеш. Не ти оставя. Той толкова динамично се случват нещата. То нерде морска битка, нерде това, някакви май, не, какви бяха там в Великобритания. Елизабет бяга. Абе, страшно е положението. Всички персонажи исторически по това време са вътре, действително. Да. Така че да, това е част от играта, това е част от пъзела. Това е прекрасно избран момент, исторически чисто. Разбира се, ако човек се разрови, сигурно той ще види шарения във всеки един исторически момент. Но този е особено шарен, защото той представлява сблъсък на два свята най-буквално, какъвто може би е безпрецедентен. Дори и в нормалната история. Да, абсолютно. Сега аз не съм си правил труда да гледам кога започва всъщност да се говори за новия свят, за Америките, но предполагам, че терминът не е нов. В какъв смисъл за Америките да се говори? Европа говори като стария свят и Америката като новия. Но във всеки случай като този сблъсък на стари нов свят, т.е. на два свята, е точно по това време, което Бине е избрал да направи тази шарения. И това е част от тази експозия, за която говорим. Точно така. Безкомпромисно интелигентна книга. Фикция, история, всичко има вътре. Висока литература, висок език, великолепен превод, за което благодарим. Какво друго да кажем? Истинско удоволствие. Благодаря от сърце. И аз също. Следва рубриката ни в Националната музикална академия. Здравейте! Деметра Анджелика ще бъде диригент на Академичния симфоничен оркестър, а негов солист ще бъде Екатерина Маринова. Ще чуете произведения от Лудвиг ван Бетовен и Волфганг Амадеус Моцарт.
Здравейте, аз съм Екатерина Маринова. Ученичка съм на професор Владислав Григоров. В момента съм първи курс в Националната музикална академия и съм в класа по валдхорна на професор Ясен Талдосиев. Валдхорната е много красив инструмент. Сигурна съм, че на публиката много ще й хареса, защото той в него се пее. Той имитира човешкия глас. Затова един от най-важните инструменти за сами оркестър. Той като цяло се води краля на духовите инструменти, защото той реално е произлязъл от само една малка тънка тръба. Много се надявам на публиката да й хареса, да се наслаждава и да идват и други пъти да ни слушат. Сватбата на Фигаро от Вовган Камадеус Моцарт. Опера в класическия традиционен жанр. Разбира се, примесена с италианска опера буфа. Първоизточникът на операта е бунтарската пиеса, наречена Лудия ден или Сватбата на Фигаро от Пьер Огюстен Карон де Бомарше, написана през 1784 година. Който разклаща общественото мнение в представата за морал в предреволюционния Париж. В провокативното си предположение, че е възможно прислугата да замени управляващите, че тя разполага с достатъчно хитрост и умения, за да управлява. Известният либретист на Моцарт Лоренцо да Понта умело се опитва да прикрие политическото в пиесата. И това не е случайно. Произведението е поръчано от Йозеф II, брат на кралицата на Франция по това време, Мария Антуанета. Именно този факт налага промяна в част от текстовете. И макар ярко политическото да е премахнато, големият да Понта успява да извади на преден план и да ни покаже смешното и същевременно дълбокото в либретото. Интересно за овертюрата е, че голяма част от темите, които са представени в нея, всъщност никога не прозвучават в същинската част на операта. Целта на композитора не е чиста комедия. Сватбата на Фигаро носи силата да ни разсмее и разплаче в едно цяло. И Моцарт пише прекрасна музика за тези, които са на губещата страна на любовта. За графинята в нейното горчиво съжаление за съдбата и брака й. И графът, който отчаяно моли да получи прошка от съпругата си за своите флиртове и прегрешения. Премиерата на операта е на 1 май 1786 година в Бургтеатър във Виена. Недоброжелатели на композитора са опитали да опорочат произведението и по този начин да поставят автора в ситуация, в която негово произведение не се е приело добре. Същинската премиера на произведението обаче е в любимия град на Моцарт, в Прага. Там публиката аплодира бурно произведението и наричат операта шедьовър. В наши дни операта Сватбата на Фигаро е една от най-изпълняваните и най-често коментирани от оперния свят произведения. Заповядайте на концерта ни тук, в залата на Националната музикална академия, професор Панчо Владигеров. Концертите ни започват в 18 часа.
Следващата хубава литература, която ще представим в предаването днес, е книгата «Швеге срещу сърпа и чука» на Тодор Господинов, който е тук при нас. Добре дошъл. Благодаря. Както се вижда, дори господин Дамянов се е вдъхновил от вашата книга и е направил една прекрасна корица, която веднага така грабва внимание. Поздравяваме го от него в началото. Поздравявам го и аз. Да, за да влезем вече в самата тематика, която е, те да знам, върви ни днес на исторически, айде да не ги наричам трансформации, но исторически разрези на епохи, които могат да бъдат тълкувани. Не е грешно и трансформация. Не. То е и трансформация, защото всичко се променя пред очите на героите, пък и след тяхната намеса. Да. Но първо, защото книгата се нарича Швеге. Да кажем на нашите зрители, кой е той? Швеге е прякора на главния герой. Когато е бил дете, заедно със свои приятели си играе там около дома, около домовете, ми минава колона на немски офицери, които се изтеглят. Това е примерно там 44-та година нещо, нали, бягат вече, губят войната. Един от тези офицери препознава в главния герой своя син и му казва, опитва се да го заговори, но той не му отговаря, главния герой. И немеца му казва на немски швейк знам, което означава мълчалив си като сина ми. Нещо си, нали, някакви емоции свои прекарва. И децата оттам подкарват прякор Швеге. И знаете, детска игра на думи. Това е кратко. Но детството рязко свършва, когато идва 9 септември. Да. Нещата се променят в любимото ни отечество. Пак казвам, това е много ясна историческа епоха, в която се случва. И на главния герой той започва един път към отмъщение. Да кажем, също. Да хвърлим на няколко въпросителни за сюжета за нашите зрители. Този роман може да бъде разглеждан като любовен роман. С една голяма любовна история. Може да бъде разглеждан като исторически, може да бъде разглеждан и като криминален роман. Криминален роман с основен мотив отмъщение. Това е факт. Може, Швеге е много упорит. Всъщност, той е въвлечен в цялата тази история. Той не е искал да се съпротивлява срещу властта. Той не е човек, който всеки ден нали, е революционно настроен или нали, сутринта става с идеята да направи протест пред някоя сграда. Той е бил въвлечен, той е бил принуден да се защитава и да оцелее и всичко е един низ от събития, които ще видят тези, които са по-любопитни. Да, епохата е много важна. Наистина, тук вече може да кажем, това е трансформация на българската държава от царство България към Народна република България. То обхваща точно този период и всъщност центъра е 1950-та година в този регистър, нали, точно така, централното. Сталинистка епоха, изключително тежки дни, икономически, социални, духовни, душевни. Голямо насилие, голяма простотия, да. Можем да кажем, от историческа гледна, съжалявам, даже за мекия израз, защото той е много силно. И тук всъщност говорим за характери, тук говорим поне от моя гледна точка за сблъсък на характерите, които се подават на историческата тежест или се започват да се съпротивляват срещу несправедливостта. Поне от моя гледна точка нещо в тази посока. Така е. Швеге има съветници, които му казват: спри, момче, бъди като останалите хора. Защо сега дай да си намериш работа, нещо да стане? И той опитва. Той не е лош човек в смисъл агресивен човек. Опитва да си намери работа, но не може да си намери работа. Да. Защото баща му е царски пилот. Баща му е изпратен на фронта като пехотинец. Пилоти са били изпратени на фронта като пехотинци и са били убити. Не, че трябва някой пехотинец да бъде убит, но пилотите са били нарочно изпратени на фронта като пехотинци, за да бъдат убити. И не само пилоти, на първа линия на първа са линия. Пратени. Да. Това, за съжаление, е исторически факт. Също е исторически факт. Сега, тук е много важен въпрос. В тази епоха, в разреза на тази епоха, много трудна, много неизчистена, що се отнася до общото ни национално съзнание. Колко от тях, каква е документалната стойност на целия разказ, на този усет за времето, което вие сте изградили? Всички исторически моменти, които читателя ще усети, когато чете, историческия момент се усеща по напрежението, по нагнетяването, съм ги описал максимално точно. Максимално точно, колкото позволява един художествен текст.
Буквално по три пъти съм проверявал по коя улица трябва да мине героя, дали тази улица е съществувала и дали тази дата съответства на евентуално, примерно, едно историческо събитие, ще спомена, това, че има два или три атентата срещу Вълко Червенков. Аз съм описал един атентат. Дори всички историци не знаят за това. Ако тръгнем да ги питаме един по един, най-запознатите знаят. Знае се за всичко, знае се за съпротивата в България. Просто някои хора не искат и продължават да не искат да се споменава това нещо. Да, вече се знае за горянското движение. Нали? Ние все си повтаряме. Както има документални книги. Има документални книги, има документални филми. Има документални филми на Наско Киряков. Наско Киряков, прекрасен. Факт. Прекрасен филм. Тоест, цялата тази идея, че България е най-раболепната и най-страхливата част от бившия съветски блок, е това абсолютна лъжа. Това е лъжа. Това е лъжа и той е част от пропагандната машина на тоталитарната държава. Така е. Докато съпротивително движение в България е по-голямо от всички други в Източна Европа. И най-продължителното. И най-продължителното. И най-кърво потушеното. То няма аналог. Не знам. Аз скоро научих, например, не знам ти дали знаеш, защото си много запознат с темата, това е факт. Аз наскоро научих от един човек, който е бил в Държава сигурност, но аз контактувам с него, защото трябва да черпя информация от някъде, още информация, че паметник на Съветската армия е издигнат в чест на победата срещу горяните. Аз това не го знаех. Не знам ти дали си го чувал. Не. 53-та година. Не съм чувал. Но, не съм тази версия. Нямам документи, съжаление, нямам документи. Не мога да покажа документ, но не, бил като в чест, понеже 53-та година са ликвидирали всички основни групи вече. До 56-та година и останалите, но 53-та година е било така върха на комунистическото самодоволство. Да, и то завърши с смъртта на Йосиф Исарионович. Те по това време удрят и паметника на Йосиф Исарионович, някой ни преди да умре, анархистите. Много хубав атентат, любим мой. Но това са мои слабости. Какво да кажа на тази книга, за да обобщим нашия разговор? Ние много можем да говорим по нея, но всъщност той идеята е само да дадем някои насоки на нашите зрители, за да прочитат. Ако ги интересува епохата, но трябва да ги интересува. Първо епохата и второ една много интересна литературна, трактовка, може би. Трактовка е много добре казано. Аз съм сгубил този пъзъл, съм го сгубил по моя начин, но този пъзъл може да бъде сгубен и по друг начин. И всеки може да си го сгуби в главата. Ами да, защото той е разказан от тази история. Някой може да го разкаже от историята на такъв от партизанска бригада, който е дошъл и е във времето на Швеге. Ние трябва да говорим по тези теми. Така. За да се помирим. Това е, трябва да говорим. Ще успеем ли? Това ми е всъщност ми беше финалния въпрос. Трябва да искаме. Тези исторически романи, защото това е исторически роман, факт. Ще успеят ли по някакъв начин първо да ни малко да ни осветлят за определени трудни, мъчителни епохи, пък най-накрая да се помирим различни. Няма нужда да сме еднакви, няма нужда всички сме комунисти или всички да сме демократи, так, или всички сме монархисти. Не искам, да. Нали? Това е най-бързият начин за катарзис. Това е най-бързият начин. Художественият текст е най-бързият начин за катарзис. Ние имаме... Не може да си представите колко голям... Вие всъщност може да си представите, но много хора не могат да го усетят дори колко голяма нужда от катарзис, защото разделена България е слаба България. Ние нямаме нужда от разделена България. Ние трябва да се съберем, да сложим фактите на масата или там, където ще ги слагаме, където ще ги обсъждаме и да говорим за тях и да ги разберем. Благодаря от сърце за това гостуване. Вие, уважаеми зрители, четете книгата «Швеге срещу Сърпа и Чука». До края на месеца в галерия София Прес може да бъде разгледана изложбата «Трябва да е златно» на дулото Кристина Йосифова и Херман Гшайдер. Трябва да бъде златно е така от доста време. Аз си така в някои интервюта го споменах, че доста време е така озрява като хубавото вино, отлежава в нашите глави. Цялата идея започна преди, може би, 5 години, 4-5 години. Така под формата дори така на шега, мога да кажа, защото бяхме в Париж и самия град е изключително богат така и на хора, и на събития, и в търсенето на съкровището решихме от тази заигравка, че всъщност може би това ще бъде следващата ни тема в търсене на златното, или трябва да бъде златно, или това, което блести, дали е златно, или това, което не блести, всъщност е златото. С Херман работиме вече 10 години заедно. В интерес на истината имаме така
добър тим, тандем, нека да кажем, работен. За мен изложбата трябва да е златна, е форма на себеизразяване и представя моето виждане върху възприемането ми за златото. Той е притегателен център за човека от момента, в който е видял блясъка му и установил стойността, която придобива с времето. За мен природата е злато, дъждът, например, защото носи живот със себе си, както и водата. С Кристина ежедневно работим заедно. Обсъждаме смисъла на изкуството и какво прави даден обект форма на изкуство. Като послание, ние бихме така искали да обърнем внимание конкретно към по-абстрактната и модерна скулптура, нека така да го кажем. Макар че, нали, абстрактна, пак боравиме с форми познати, но искаме тези форми да ги натоварим с друг смисъл, да придадем друго усещане за, нали, да няма буквализъм, да има поезия, да има философия, да има така повод за мислене и, нали, някаква провокация в тази посока, просто зрителят да си зададе въпроси. Това беше от нас за днес. Утре ще бъдем в студиото с Цочо Бояджиев и нищо по-щастлив не може да ме направи. Приятен ден!